Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажем... днес ще е четвърти епизод. Ще стоим цял епизод в мината. И сега ще се насочим към нея. Само да ви кажем, че тук преместихме Пъмкин, а тук си направихме огромна ферма. Оле, паднах. Оле. Да, защото сме все пак на остров. Ето му. Сега да мина под нашия остров. Тъй жив съм. И сега миналия епизод казахме, че ще направим... Да, казахме, че ще направим пътечка и вече е изградена. Оле, пак паднах. Заради тъпия лак. Ти ако ни баниш, не си Алекс. Къде си? Не идваш. Аз падам. Да, наистина, аз постоянно падам. Трябва да сложим огради. Хайде сега. После затвори като влизат като идваш. Добре. И това е наш. Още нямаме торчове. Аз имам. Трябва да се върнеш в къщата, за да си... Трябва да се върнеш в къщата да си вземеш. Оставял съм ти. Ами 49. Ще стигна. Добре, сега се въоръжим с малко кирки. Аз си взех една. Да, желязната ми я дай. Тя твоята ли? Айде сега да моля. Еми, поиска бе, не. Така. Тук си една ябълка, че да... Аз имам 43 хляб. Така. Добре, айде да слезем долу и си слуш торч. И сега почваме. Да вземем малко камък, че... Бедна страна сме. Скоро може да не се налага пак да ни... Да. Чакай да ти дам някой друг торч. Обърни се. Чакай, Чакай. Чакай. Ай, кефи са. И да, като таковаш да направиш като стълбички, да може да се слиза. Добре, и сега почваме. Нищо не сме намерили и продължаваме да копаем. Този епизод може да бъде малко по-скучен от предишните. Опа, намерихме мина. Супер. Оле, спи пясък, супер. Това е наистина добро. Разни работи. Това беше добре. Епизода няма да е толкова скучен. Може да... Оле, скелета ни. Максим, Мони. давай. Е супер готин пич. Оле, майко. Слизай надолу, мони. Къде надолу? Комата. Еми има два скелета на едно зомби. Аре ги убим. Много са. Къде са ти? Горе. Ето го зомби. Так ме дигни малко. Аз ще си убия зомби, ти уби скелет. Имам чувство, че тук вътре някой е строил, ама... Мри, бе! И аз те, ама нищо. Я дай да влезем. Да, има. Чакай. Подарък от The Hero 03. Ренката. На ренката. Айде да ги оставим. Да, о! Чакай, има писта на вратата там. Какво има? Пистан долу, но... Да не се карат после админите, като видят клипа. Не сме грифали. Да. И да си ходи. Продължаваме надолу. От каналта му ставаме служен димто. Опа, чакай. После как ще се върне, да си направим като стъпълца. Така. Така... И тук да почнем да... Намерихме кола. После как ще се качим нагоре. Еми... Да не се загубим. Алекс, после сте в този чезе бяха кирките, там сте камъка повечето, пък някакво малко ще вземем. Ами сетих се как, мисля, че ще паузираме клипа. Докато не намерим пътя догоре. Да, защото ще ни отнеми. Защото няма да губим времето на нашите фенове. Те да кажем. Колко камък трябва да съберем горе-долу? Ние не идваме за камък. Идваме за нещо по-така. Не, моля ти копай успоредно с мене. Тоест, Еми, тука. Е, така. Да става с едно двойно. аз ще правя и... Ня! Пак пещера. Влизай в нея. Че и торчове има. Какво
На каква дълбочина? Много сме ниско. Опа, чакай да оправя една стълба. Даже не видях, че е стълба. О, намерихме майн шафт. О, Мони, супер, добре. Идвай при мене. Къде си ти? Еми, в майн шафта. Към някаква къща. Не, Мони, това е майн шафт. Да вземем така. Кома не влизат. Не го чупи, брал са борима долу. Не може, качи се. Тук ли си? Да, ами тук може... После да видим... Ела после да видим една стълбичка до къде води ли тук. Добре, ама чакай, тук може да намерим също така някой спаунър. Аз за това съм тук. Тук има зомби, ела да убием зомби. Ако има Ой, крипър! Аз ще го убия зомби. Аз слизам по-надолу. Слизай, аз ще дойда. Скоро ще на първи левел. Намерих редстоун. Ой, и желязо. TNT. Аз искам да видя къде води тази стълбичка. Сигурно как води до тяхната къща. Тази стълба водиш Алекс там нагоре, може оттам да излезе. Чакай, идвам при тебе, ако намеря. Добре, тук просто намирам някои работи, които са напълно невъзможно да ги намеря. Аз съм долу някъде. Намерих клау. Нещо стана! Крипър, Оле, нещо стана, брат. Какво? Не знам, зацепих някъде. Тук има много чудовища, бе, аз тук ще те убра. Ние нищо не намираме. Аз намерих хол. Добре, този епизод в мината е много смотан. Айде да дадем на пейс да се качим догоре. Добре, сега за малко спираме клипа и после пак. Окей. Много, бе. Този епизод сигурно ще е един от най-тъпите. Да, защото в Майншафт сме, ама нищо не намираме. Алекс, втори левел съм. Добре, обясните ми как крипъра мина покрай мене и се едно ма няма. Къде си точно, че да се намери? Не знам. Намерих още. Добре, да даваме на пейс да се качваме отгоре. Добре, айде. Спираме. И намерихме нашето място. Аз един път умрях. Скелета на Малби. Да върнем кирките. Така. А както виждате, 2 диаманта. Не знам как ги намерихме, ама... Стоят тук, нали? Да. Сега да ходим към къщата. Да. С броня, бе, как я намери? Аз умрях. Така. Сега бързо затвори вратата. Аз ще затворя. Добре, чакай, заби ми. И другия ни епизод вече, когато ще го снимаме, ще е на 1.4.2. Да, тази вечер го сменя на готиния сервер с 1.4. И ще има нови айтеми. Алекс е лапс. Даже ако искате, може да направим като снапшот, видео снапшот, да ви покажем как се крафтват работи и така нататък, да си оставите темите в честа. Кирките още са в мене, не знам защо. Ще ги върнем после. И чакайте. Чакайте, това беше от нас Алекс 00 и Монито. Следващия епизод ще бъде тайна, какво ще правим. Да ви изненадаме малко. Да се надяваме, че може да излезе другия епизод утре. Утре ви зависи кога го гледате. Не знам, един ден и може да излезе, да се надяваме. И това беше от нас. Довиждане.